Това тук е, как да кажа, нашето местенце. Сега ще си направя едно кафе и директно отивам на работа. За кафето ще ви покажа какви продукти използвам. Това е безлактозно мляко. Взимам го по принцип от Lidl, но когато в Lidl го няма, има доста добра алтернатива на него и в Kaufland. Това е кафява захар и Нескафе, което е безкофеиново, тъй като имам лактозна непоносимост и някои други проблеми с стомаха. Не мога да... кофеина ми дразни корема, така че без кофеиновото. Аз така или иначе не ми трябва кафе сутрин. Общо взето го пия, за да се насладя на самия вкус. Просто ми харесва вкуса на кафето и си го правя малко по-сладичко. Така че кофеина не ми върши работа, не ме разсъмва, искам да кажа. И така, сега правим кафето и отиваме към магазина. Стоплихме млякото и сега ще го пресипя в тази чаша, тъй като тя задържа топлината, такава термочаша. Взех я от Bauhaus, мисля, че беше. Има си капачи. И тук е доста, тъй като на повечето други чаши, тук е доста неудобно, тъй като е малко по-ръбесто, но тази е доста по-легата и много лесно и приятно се пие от нея. Да ви покажа едни вафли. Тези от вас, които като мен не могат да консумират лактоза и глутен. Тези вафлички намерих ги в Фантастико съвсем случайно. Мисля, че са и сравнително нови, защото на друго място до сега не съм ги срещала. Много са вкусни, с стакан и кокосово масло. Лимецови вафли. Това е марката, мисля, че Канап. Мисля, че така се чете. И са много вкусни. Вътре са 4 броя и вътре са 4 броя и са, мисля, че около 3 и нещо, около 4 лева, а пък на бройка са около 1,60, така че така, когато са 4 броя в по-големия пакет, излизат по-изгодно. Ако ги пробвате, може да ми пишете долу в коментарите дали са ви харесали на вас. На мен лично много ми допадат. И така съм започнала да показвам храна. Това ще бъде менюто днес, което виждам тук вече някой го е пробвал. Късно с нощ ще се наложи да готвя, тъй като днес няма да имам време. Така че надявам се за следващите поне 2 дни да не се налага да готвя. И това ще бъде менюто. А за десерт една торта, която виждам, че също някой е пробвал вече. Тя е с бишкоти и много лесно и бързо става. Както се казва, за закуска, за следобедна закуска е много добър вариант, особено ако имате и малки деца вкъщи. Така че това ще бъде менюто за следващите минимум 2 дни, надявам се.
изключим тези две красоти, положението що годе е наред. И сега общо взето е това. Готова съм. Кафето ми е готово. Отивам да се обуя и потегляме за магазина. Здравейте, добро утро, вече и от работното място. Може би е хубаво да кажа за тези от вас, които за първи път попадат на мое видео. Здравейте, аз съм Синтия, много ми е приятно да се запознаем. И това тук е, как да кажа, нашето местенце. С мъжа ми имаме семейен бизнес, зоомагазин, където всъщност и това е и основната идея на канала. Но не пречи от време на време да включваме и други неща, като тип ежедневие, бизнес теми, семейни теми, общо взето всичко, което би ви било интересно. Ще се радвам да го напишете отдолу в коментарите, за да знам за следващите видеа какъв тип съдържание да включвам. В момента се сещам, че не съм си сложила микрофона, така че дано тези кадри до момента, които съм снимала, да се чува нещо, така че сега отивам да го сложа и се връщам точно след една секунда. Така, вече всичко е наред, можем да продължим. Така че, да, в канала очаквайте не само теми за домашни любимци, но и други теми, които биха ми били интересни за заснемане, както интересни на вас за гледане. Така че наистина ще съм благодарна, ако ми помогнете малко, тъй като аз съм доста начинаеща в това отношение за заснемане на такива по-дълги видеа тук в YouTube. Така че със сигурност ще сте ми от полза, така че ще се радвам да ударите едно рамо и да ми помогнете в това просто да разбера какво предпочитате да гледате, кое ви отпуска, кое ви разпуска, тъй като смятам, че основната идея тук на YouTube като цяло е общо взето да влезнеш и да се разсееш с нещо, да се отпуснеш, да гледаш нещо, което ти е приятно. И да, разбира се, че е хубаво и да гледаш такъв тип видеа, които са с опознавателна цел, да можеш да научиш нещо ново. Никога не е в минус да научиш нещо ново. Така че благодаря предварително. В днешното видео ми се иска да ви покажа част от марките, които предлагаме тук в физическия магазин, както и в сайта, но за съжаление няма как да предлагаме тук на място в магазина целият асортимент, който може да го видите и да го разгледате в сайта, тъй като просто няма как да се събере цялата тази стока в магазина, тъй като той не е толкова голям. Така че сега ще ви завъртя камерата и ще ви покажа няколко от основните марки, които ние държим всъщност най-много на тях, тъй като работим с тях от години. Доказани са на пазара, изпитани са във времето и честно казано имаме клиенти, които от години хранят домашните си любимци с тях и изобщо не искат да сменят храната, т.е. наистина са качествени, хубави, някои от тях са подходящи и за кастрирани кучета и котки, така че сега ще ви покажа. Първата марка, с която бих искала да започна, това е марката Акана. Показвам ви ги ето така тук в този вариант, защото от доста време нямаше внос на тази марка и общо взето последните 2 месеца имаше доста голям бум на търсене, конкретно за тези два вида, Puppy Large и Adult Large. От другите поддържаме постоянно наличности и не сме имали привършване на количеството на наличностите, но конкретно тези две марки, те са много търсени и много бързо свършват. Затова сега сме заредили достатъчно количество от тях, така че ако храните свой домашен любимец с тази марка или искате да я пробвате, може да си поръчате от нашия сайт. В момента всички Акани и Орижен, след малко ще покажа и Орижена,
без значение дали е за куче или за котка, имат 10% отстъпка на цената. Така че може да се възползвате от това и да си поръчате. А за тези от вас, които живеят в град София и селата около София, можем да ги доставим още в същия ден. Така че ако ми се обадите и си поръчате за днес, още в същия ден, да речем вечерта, защото в повечето случаи доставяме след работно време, след 7:30. Така че общо взето от ден за ден може да си получите храната. Тези от вас, които не живеят в София и няма възможност да ви докараме храната на място, може да си направите своята поръчка в сайта и имате, мисля, че 95% от тях са с безплатна доставка, така че имате безплатна доставка до офис на Speedy. Сега ще ви покажа и останалите видове, като от някои от тях предлагаме и в насипно състояние тук в магазина. Така че ще ви покажа и тях. В сайта също може да си поръчате насипна, те са на килограм. В магазина може и по-малко количество да си вземете за проба, но в сайта ги предлагаме по 1 кг насипна от храната. Сега ще ви ги покажа. Ето тук така сме ги подредили, просто защото вече почти нямаме място никъде от чували, от различни храни. Ето тук също. Ето тук в склада държим тези, които са по-малките пакетчета, защото са по-лесни за съхранение. Това е Акана Adult Small, Puppy Small. Тук има от другите акани. Тук са Акана за котка. И тук са също Акана и Origin за котка. Ето тук по този начин съхраняваме различните видове акани. Ето тук са другите. Като цяло, ако ви прави впечатление, храната е доста мазничка, което доста добре се приема от домашните любимци. Най-важното, което е хубаво да се спомене, е, че храната е беззърнена и аканата и орижена са изцяло храни, които са без зърно, което ги прави подходящи за кучета с наднормено тегло, за кучета, които са кастрирани. Така че, ако вашето куче или коте има такъв проблем, да речем с килограмите, и искате да свалите част от теглото му, разбира се, трябва да се регулира с дажбата, но е изключително важно и храната, която давате. Другата марка, която бих искала да ви покажа, това е марката Advance. Сега ще ви завъртя отново камерата, за да ви покажа. Това е храната Advance. Тя е с ориз и има две опции. Тази, която е за малко по-големичките кучета. Едната опция ви е с сьомга. Другата опция е с агнешко месо, като и двата вида са за чувствителен стомах, за чувствителна храносмилателна система. Сега ще ви покажа и другия вариант, който е за дребните породи. Ето това е варианта, който е за дребните породи. Той е с пиле, като тук има опция и бебенце, което също е с пиле. Те отново са с ориз. Ако ви е любопитно и ви е интересно, мога да направя едно цяло отделно видео с ревю на някоя от марките, които предлагаме. Малко по-подробно да разкажа за нея, за това за какви кучета е подходяща, за какви котки е подходяща. Ако ви е интересно, пишете ми долу в коментарите. Ще се постарая да направя такъв тип видео, което да е малко повече да добиете представа, да се запознаете с самите храни. Така че сега деня продължава. Захващам се с другите ми задължения. Имам да вкарвам малко стока, имам да подреждам малко стока и да продължава великото етикетиране на продукти, защото удължиха тези, които следят тази информация, удължиха периода, в който те ще проверяват, но няма да глобяват и няма да се вглеждат чак толкова в такива
Да речем, ако някъде си пропуснал нещо да надпишеш или си изгрешил нещо, няма да го вземат под внимание, няма да те губят за това нещо, но ми се иска все пак да не чакаме последния момент, да си действаме в движение, така в всеки ден по-малко и нещата ще се случат, така че аз сега продължавам и ще се видим малко по-късно. В момента обработвам видеото и виждам, че изобщо не съм сложила край. Казала съм, че ще снимам нещо, но така и не съм снимала, не съм продължила да снимам и нямам кадри, с които да завърша видеото, затова просто искам да ви кажа благодаря, че изгледахте и това видео. Абонирайте се за канала, включете си известията, за да знаете всеки път, когато качвам ново видео. Качвам всеки петък, така че ще се видим в следващото видео, следващата седмица. Пожелавам ви приятен ден или лека вечер. За сега от мен, чао!